И какво става, хора? Аз съм Zyvox и в днешното видео ще играем един Fortnite мап. Ако искате още такива видеа, ме подкрепете като натиснете лайк бутона и се абонирате, за да следите мен и канала ми. А сега стига повече дрънкам и нека започваме с видеото. И ето ни хора в мапа. Искам тук да се извиня само, че аудиото на играта е толкова силно. В следващия клип няма да е толкова силно и затова се включвам. Хайде, наслаждавайте се. Направо му казах, че мириш. Имам хеви шотгън. Леле, не мога да го хитнаме, брате, това оръжие е много тъпо, бе, брат. Добре, дед. Оп! Песа? Дед. Имах малкото. Дед. Кирка! Има ли кирки тука, бе? Не, няма. Виж колко го отве. Мале тия бъгове с слайда обаче. Дед? Дед, почти. Дед. Рейгън имам. Тук някъде преди видях човек. Има хора, бе, вот. Мале. Ето човек. На това си. Как ме бие? На малко е. Как не взех крила. Човек. Дед. Какъв е то, бе? Брат, как ме уби? Брат, кажи как я правиш тази прическа, моля та. Пице? Да, бе, брат, някой ми го късна. Ти ли, бе? Къде отиде това, бе? Почуе. Хитна, бе, брат! Лагва ми, бе! Боже, спри ми лагваш, бе, брат, нали съм от джипос? Леле. Мале, какви глави му бива на това. Това оръжие е малко бъгнато. RPG. Не би, Мале! бе! Мале. Не. Как 50 дет? Ей, Алекс! Няма патрон. Не ми мерника, бе! Аре, бе, брат! Спири, бе! Не ми лагва, след малко мишката ще влезе в монитора. Гледай, бе, брат, това бате. Гледай, бе, брат, кърдава ли също лагва, бе? Гледай. Аз го стрелям, Дон, моля! Отгая, бе! Не е добре да ти кажа, аз съм ферен. Аре, бе! Имам лък! Как да убия някакъв слуг, бе? Ма това, брат, пърсън е много момент, бе, брат, аз не мога да убия никой така. Как ще ми скъснеш ти кила, бе? Виж го, бе, брат? Добре, аз как да го убия това, бе, хора? Аз трябва да това. Бил го някакъв, не съм те. Нет! Това не бяга, е малък. Нет! Кой го уби, бе, брат? Ара иначе... Гледай, тия как са ти имнали, бе, брат? Това не е просто да се вземе място. Аз имам пъмп! Мале пъмп, пърс съм колко това ми изглежда! Еле! Какво ти кил тука? Флит. Как се правиш? Еле! Не, бе, брат.
Им снайпер аз. Лагва ми! Где е кой набира? Аз съм снайпер, како тука. Аз те мога пара, той целя да ръфеш. Отзад. Де Как не това го е хитнах кешка? каска? Брат, ама Том бе Рик Моумен ли бе, брат? Айде, Беше каска! той ще си иде. Какво? Как ми лагва бе? Де? Теста! Дет! Ама как? Леле. Де? Мале, де? Хората Де? What? Third person! 50 кила. Имам маска! Къде е това, бе, брат? Ясно, бе, брат, ясно, добре, бе, ти. В момента имам най-много кила на миналото. Аре, де? Кой, бе? Ти ли, бе? Опа, мазен гърна, Дет! Изкил. И ти си да пич. Някой да ме пипне мене. Да. Брат, какъв прикол има Не ме пипна и той. оръжие, бе. Да, Док! док. Как не умря, бе? Няма да играя, бе, брат. Какво играя, бе? Така бързо убил, мале. Снайпер. Кракнат? Я. Ооо, каква каска, леле! Мале, брат, Мале, на толкова каска. Какъв момент това, бе, брат? Как ще играм в пърс? Дет. Им някаква помпа, дет даже не знае, че съществува. Лагва ми! Леле, не, дет съм брат. Да, дет ти, вервай си, брат, на мене ми лагва, аз не мога да хитна. Нищо оставих на малко, брат. Не, моля се, 9% игра. Дет. Абе, брат. Някакъв човек тук. Еле, топ. Видях, че има дръмган на океа. Дай, маска, братле. Защо това е first person, бе, брат? Дай да играем такова, ама third person. Понятно first person. Не мога, бе, брат, на мене на first person. Бе, брат, мене нека ми стива. Нема, бе, брат, не мога, бе. Много голям рекойл има това оръжие, като цяло всички на first person. Не мога да се прицеля. Как бе, брат, те даже са много добре. Айде играй от GeForce, като много знаеш, бе. Картата ми е GeForce. И моята па е на била карта. Мале, 200. Аре, за 200. Абе, я не дей, бе, да го тира. Кой е тука ли, бе, брат? Виж го, бе. Ей, кай се нали? Умри, де. Имаш ли да убия някой, бе? О, имам 590. Лагва ми, бе! Брат, той има минигън! Да, добре! Ти че има минигън, аз им си 90. Ти го? Да. Ет. Брат, колко
Малко то умри, бе! От 5 страни. Да, брат, късни ми го даде. Пъмп! Умри, бе! Не! Умри, бе! Добре, 50 кила направихме. Ще направим повече. Що 50 кила беха повече? Аз имам хантинг райфъл ли, бе? О, бе, ти си някъде хвани, беги! Моля, като гръмна кола. Аз трябва ще ми се... 200! 200? Ет! На 20 кръв съм. Дед? Дед? Моля, какво става, брат? Леле. Падет не сяда. 100? Не, брат, не бях просто да го поставя. На колко си, брат? Къде отиде, бе? Ево тук, бе. Мама? Леле. Ааа! Бум. Ет! Как съм жив, бе? Оп, снайпер. Къде има хора? Това е един пред мен. Не се стълбите, бе, брат. Ево, тук. Ет! Някой ме стана отзад. Ама, еба, бе, брат, пълна колко не беше, бе. Не, брат. Готово. Правим го 100 пичове. Аз съм с снайпера. Какво е това, бе, братле? Какво е това, бе, пич? Той ме много скопна, бе. Аз? Ти кой? Аз съм много хитнал толкова вече. Добре. Не, махнете се от мене, бе. Хуйове тук, бе, бе. Да, кой ми го уби, бе? Тук някой да ме разсъмне по кило на живота. Някой при мен има. Аз. Теб съм да тебе малък. Вум. Ара, бе, брат, не, няма да избереш. Бягаш, бе. Обо, човек. Не става. Те ще са. Няма да умиеш. Аз нямам патрони. Леле. Добре. Брат, аз съм как те хитвам, бе, брат. Ама аз имам скиво пищаце. Пищаце ли, бе, брат? Еле, каква кола му набих на това. Леле! Махни се, бе. Мале, добре, че мисля, че не е много инче, така ще да даде един бок. Моята изява няколко, брат. Да, бе, бате, вижте колко малко стана, бе, брат. Не, бе, на мен не ми лагва, бе, на мен ми верои 300 000 FPS, как? Айде, бе, късваш ли, бе, не, бе. 50! Умри, бе, махнати просто, брат, не мога ми какво това, ако не убия някой... Ей! Леле! Малко ще убия, ако не убия някой, Няма, брат. То трябва да се крия, бе, братле, аз стоя така, нямам място. Маля, какво ще ме убие, бе? Няма да ме убие, бе. Ще ме убие, бе. Няма да ме убие, бе. Дед. А, то ще се спавне пак штука! Дед. Не, как да смокна! Много ти бързан! Не, брат, как да някой с това нещо? Умри! Не, мам, кой ми късна кила? Братаре, беги, бе! Буквално... успех го на много малко, бе, брат, ако не убия сега някой с
Това му пищане, брат, че лепта няма да игра. Виж само надият мене. И кой ли те уби, брат? Аре бе, брат. Не мога да хидна никой, пали се. Не! Това беше най-много, брат. Сет! Най-сетне! Леле, брат! Леле! Кой бе? Виж, зад мене се спалват некви. Добре, мерси. Това оръжие е много гадно. О, ма бие доста. Чакай бе, брат, набих 190 и на Пича колко си! Няма да игра. Не. Ти няма как да Ти чуй. Не. Не, аз нещо... имам и... Какво става, бе, брат? Това оръжие е много тъпо. Дед! Не ме убива някакъв рандомер. Айде, няма ме убива, бе. Как ще ме убива, бе? Така, слайдинг. Ето го Кристал, включва. На малко! Май ти си на малко, бе, брат, виж колко ти набих и не умря, бе. Аз бех на малко, ти някакъв преди ме биеше и за малко да умра от него. Умри, бе, брат! Няма. Дед! Добре. Ищак, брат. Дед. Алекс умри, брат, зад мене некой ме стреля, аре, бегите, бе! Син да ви се роди, взе да ви доведе, бе, мама ви дева. Това е сигурно долу. Авка плет, Дед. ще се възползвам. Добре! Мана, някой с това помогя в глава. Абе, братле, някакъв до мене е, брат. Моля, каква глава отдалеч. Дед, Не, брат, хора, остават ми още 13 кила и свършва видеото. А той е с помпа, с най-яката. Па яка си беше, вече не съм с помпа, брат. До тебе бях, защо? Не мога си умри, брат, 174 Аз с какво съм? Леле, то снайпер, братле. То снайпер направо. Охо. Абе, брат, амаре, бе, не мога да те хитна то. Аз не мога да те видя, братле. От пистолета не мога да те видя. То ми закрива Ало, за днеска, братле, да беше оговорено да опитна. бе, откъде мога да влезна, аре, бе, пизда. Ти па какво влезеш да ми късваш кила, бе? Кой? Аре, жези Аре, пред... изга, брат. Нема да играме, бе, брат. Аре, бе, мантъл ни се нещо напри. Някак човек такова. Виж го то. Да, бе, брат, къде паднеш, бе? Бе, че ще стане лошо, бе. Това, бе. Аре, брат, стига вече, бе! Така, бе, брат, като ме бият 20 000 човека, да бия един човек и някак си 5 голи му набих и не умря. Аре, умря ли, бе? То снайпер де прилича катенка, бе. Моля, какво напри то, бе, брат? Това създава, защото ме уби, бе, брат. Виж за какво говоря, бе, бе, Няма да ме тъснеш. 750 набих. Дед? Абе, не ме бих от 750, брат, не умря и ти го уби, бе, брат. Чакай, бе, брат. Добре, пич. Пред него съм, как не го много спомпам, бе? Не мога да се презаради. Тъпо! Брат, какво? Брат. Не, за какви работи говорим, пич. Я гледай какво става просто. Я гледай какво става, бе, брат. Не знае къде съм, бе, брат. Умри, бе. Няма, бе, брат, това аз не мога тук толкова чака, бе. Гледай, бе, брат, такъв е това снайпер, бе, брат. Аз трябва да скопвам, брат, няма как. Ало! Какво беше това нещо? Много скопът, ще не е възможно да кажеш. Ще клефнеш, бе, бъркне.
О! Трябва да завъртля вече. Това се спами ли, Какво е бе? това оръжие, бе, брат? Твоето или твоето? Моето. Подстесен ли? Каква, бе? Леле, на това как му набих? Някаква се пълна на това отзад. Пак ли това? Да. Умри, бе, Ами хора, аз съм стопнал, между другото. Ще направим един последен кил с нас. Дед! Абе, това на мен спами, не. Това не ми каза, че намири. Леле, брат, виж го, бе. Аз си набих 100 кръв, братле, с Rocket Launcher, добрите съм, да знаете, хора. First person, откъде знам колко е... Аре, бе, гейс. Кога гледа, пича? Това беше. 100 кръв? Аре, бе, брат, добре, 100? Той е 10 да свърши. Мерси, че му късна кила, пич. Да, бе, брат! Абе. Я чакай, бе. Брат! О, как трябва да добия с Rocket Launcher някой, бе, брат, ало! Не хиташ някой да прототипаш за него, бе. Еми да, ама... Как? Хитнах, петима въртлите винаги са на 200. Средно, да, средно. Ама стига левкахте, бе! Пич, аз не мога да разбера, брат. Аре, бе. Някой човек тука. Той не го къса, бе. Ти беше, бе. Ти кой беше, бе? Кой беше тук? Леле! Айде, най-сетне убих него. Отзад ме бият. Ти ли, бе? Ти ли преди ме убива, а? Ти ли преди ме убива? Питам те. За един приятел, бе. За един приятел питам те. Като се слайдвам с спомена, да не гледа. Ле, някой направо да излезе. На малко си, ще умре, ще умре. И последни хора правим сега. Ама ви! Еми, това беше всичко от мен, хора. И ще се видим в следващото видео. Абонирайте се за развитието. И